Това е наистина един, както казаха авторите, един опит да се състави по едни обективни показатели, които са, те са възприели две системи. Едната е тази, по която българското правителство и министерството оценяват представянето на всеки един от отборите на различни европейски, олимпийски и световни шампионати. И другата система е тази, която прилага Световната волейболна федерация. Така че ще видите в книгата две възможни класирания, които са представени. Това е един огромен труд. Аз наистина се прекланям пред техния кураж да се вземат с това нещо. Но от нас искаше само да им оказваме съдействие през цялото време с информация, която разполагаме и по самото издаване на книгата. Но наистина това е много ценен документ и още един път искам да поздравя господин Симов и господин Минчев за това, което направи. Каква актуализация очаквате на това класиране в мъжката част след Европейското първенство? Ами, вижте, според мен подготовката, която направи нашия отбор, е на много високо ниво. Би следвало да очакваме едно достойно представяне. Да ви се провала на женския национален отбор? Ами, вижте, това наистина е изненадващо, тъй като това не е първото подобно представяне. И наистина проблемът е много сериозен. Там трябва да се анализират нещата, защото този състав в продължение на 5 години показа едни и същи резултати, като този от това европейско първенство, при условие, че през това време работеха с тях различни треньори, включително и световния шампион на Владимир Козюткин. Значи направете си изводите. Очевидно, значи проблема не е в треньора. Не е в треньорите. Кой ще бъде новият треньор? Българин? Не да мога да ви кажа кой ще бъде. Това тепърво предстои. След европейското ще се занимава управителният на съвет този въпрос. Какво ли вариант остава на федерацията? Не, Драган вчера си подаде оставката в федерацията. Така че при това положение аз не мисля, че той би останал. Точно на летището е казал, че няма да подава оставка, защото договорът му изтича на 5 октомври. Не знам какво е казал, аз не мога да коментирам, но оставката му дойде като документ в федерацията. Какво очаквате от общото събрание, което предстои? Не мога да гадая. Чувствате ли се застрашен за поста си, така да кажа? Не, от какво съм застрашен? Има ли новини във връзка с световното първенство за мъже, за което знаем, че България е домакин? Видяхме, построиха се две нови зали в Русе и в Пловдив. Какво е положението и каква е... Няма още нищо, което бих могъл да добавя към това, което знаете. Само това, че ние сме потенциален кандидат заедно с Италия за организатори на световно първенство 2018 година, като домакин да бъде Италия. Това е единственото. Ние сме един от кандидатите. А какво ще случи, предстои първо да се решава. Това е конкуренцията ни за другите държави, които искат световното. Можете ли да изведете кои са другите държави, които искат световното? Кога не те разбрах. Кои са другите държави, които кандидатстват за световното? А, не мога да ви кажа това. А като дата? Това първо не е публична информация, имам информация, но не трябва да се коментира. А като дати, кога да очаква да се очаква развитие? И като дати не мога да ви кажа. Конгреса през следващата година в Аржентина ще вземе решение по този въпрос. Обикновено се слухове, че мандата на президента на федерацията може да се удължи до 2018 година. Не мога да гадая слухове. Нали, сериозни хора сме, задайте сериозни въпроси.